Здравейте, приятели! Чувате ли ме, виждате ли ме? Мисля, че започваме вече. Привет! Индикирайте ме дали ме чувате. Да, добре, супер! Здравейте и добре дошли! Много се радвам да видя толкова много хора на този първи по рода си вебинар на български език на тема концепция на здравето. Поне аз не знам до момента да е провеждан друг. А ще ви помоля като начало да индикирате от кои градове сте, за да се запознаем на бързичко, да видим каква е географията на нашия вебинар. Така, изхвърляме телефоните далеч, за да не пречат. Така, от Плевен, от Бургас, от Русе, чудесно, от София, има ли някой? Варна, най-добрия град за живеене. Ние сме в Бургас, можем да поспорим. Чудесно, много ви благодаря. А можете ли сега да ми напишете кой за първи път присъства на някаква тема, свързана с Коралкуп, някаква презентация на Коралкуп? Има ли хора, които за първи път присъстват? Иван, Николай, чудесно, много се радвам. Коста, добре дошли. Поздравявам ви. Ще започна с това, че статистиката казва, че около 70% от хората, пък според някои 90% от хората, се интересуват от здравето си само тогава, когато се разболеят. Което означава, че всички ние днес, които сме се събрали тук, спадаме към малкото 30 до 5%, които се интересуват от здравето си преди да се случи нещо. Така че поздравления от мен! И така, аз се казвам Милена Иванова, както може да видите тук в чата. Член съм на Коралкуп от... прекъсвам, така ли, Милче? Прекъсвам. При другите така ли е? Прекъсва ли и при вас? За съжаление, това зависи от интернет връзката. Обикновено вашата. Последния път, когато правихме излъчването на вебинара за цветовете, при по-голяма част от хората беше добре, на някои места приключваше. Прекъсваше. Тодор съветва нека всички да изключат програмите, които черпят интернет. Изключете Skype, изключете всички други програми, които ползвате в момента, за да подобрите максимално връзката. Но ако има някакви проблеми, за жалост те са от качеството и бързината на интернета. И така, аз съм Милена Иванова, член съм на Коралкуп от десетина години. Това, което ме доведе в тази прекрасна компания е, че преди 10 години трябваше да търся за себе си отговор на въпроси, свързани с здравето, как да оздравея за постоянно, как да не ми се налага да пия хапчета всеки ден и така нататък. И тези мои търсения на мен и моите близки ни отведоха в този клуб, в който едно от най-ценните неща, които научихме, е именно това, за което днес ще си говорим, концепция на здравето. Нещо, което през годините аз оценявам като най-ценното, което съм получила благодарение на контактите ми с хората от Коралко, посещавания на лекции и така нататък. И това, което аз и моите приятели опитваме да разпространим до възможно най-много хора, а именно отговора на въпроса от какво зависи нашето здраве. И тези от вас, които са идвали на нашите презентации в различни градове, наживо, знаят, че сме си говорили. В крайна сметка, нашето здраве не зависи от лекарите, не зависи от фармацевтите, от аптеките, от това какви лекарства има на пазара и кои лекарства сме си купили, а чисто и просто зависи от нас и изборите, които ние правим всеки ден за собственото си здраве. Много от вас, когато се видим наживо и зададем този въпрос, казват, да, нашето здраве зависи от начина, от стила и начина на живот, който водим. И в следващия слайд искам да ви покажа кои са стилът и начина на живот, който водим и как можем да ги разбием в различни групички. И така, на първо място, нашето здраве зависи от нашите нагласи, освен това в много голяма степен, разбира се, от храните и напитките, от това, което допускаме да влиза в нашите тела, задължително здравето ни зависи от достатъчно почивка и движение. Не забравяйте, ние сме едни механични машинки, които са създадени да се движат и независимо колко
добре се храните, колко здравословно се храните, колко вода пиете, ако не си почивате достатъчно и ако не се движите достатъчно, това е норма за здравето и то нашите тела имат нужда от движение, за да работят правилно. И така, по последните 4 точки, които виждате тук, достатъчно количество, качествена вода, прочистване на тялото, храна и защита за клетките, всъщност по тези 4 крачки, по тези 4 точки ще си поговорим повече днес. Именно това са тези 4 стъпки, които сте видели в подзаглавието на нашата тема. А тя за всички, които в момента влизат, виждам, че списъка продължава да се увеличава. Нашата тема е, се казва, концепция на здравето и подзаглавието е 4 прости стъпки как да бъдем здрави. Така днес ще обърнем малко по-голямо внимание на тези 4 стъпки. Преди 10-ина години аз започнам да следвам тези стъпки, за да подобря собственото си здраве, за да реша моите собствени здравословни проблеми. След мен тръгнаха мои близки, мои приятели, след това техни близки, техни приятели. И така доста хора се запознаха с тези продукти и се надявам в края да имаме време и някои от вас да споделят в два реда какви са техните впечатления от ползването на продуктите. И така, това, което трябва да кажем още в началото тук на този слайд, тези принципи как да бъдем здрави не са измислени от тази компания CoralCook. Това са научните достижения всички знаем, че тези неща са така. Това е което учените отдавна са установили. Това, което прави CoralCook към тази система за здраве, упростена и улеснена, да даде и средства, които ни помагат по-лесно да преминем по този път, по-качествено и по-добре да се погрижим нашето здраве, да се поддържа или да се възстанови, ако се налага да правим такива неща, да възстановяваме здравето при положение, че вече сме го загубили. Преди да почнем по тези 4 крачки, съвсем накратичко да ви представя тази компания, за да знаете кратката история, да имате представа за какво става въпрос. Компанията е основана през 1998 година в Канада. Това е човекът, който всъщност президент и създателя на компанията, чиято идея е била да представи на пазара продукт, който променя качествата на водата. Нещо, което да бъде универсално, да може да помогне на много хора. Знаете каква актуална тема в момента е водата, нейното качество, нейното количество. От 16 години компанията е на пазара, има офиси в над 15 държави по света, достава до всички точки на земята, но официалните офиси са в 15 страни. Даже днес получих съобщение от официалния бюлетин, че днес е открит офис в Будапеща също. И каталога наброява над 200 продукта за здраве и красота, изцяло натурално, обръщам внимание върху това, отличително качество на нашите продукти, че те са изцяло природни и на натурална основа. От 2006 има и български офис CoralCook, който се намира в София. Може да ми напишете кой от вас е бил в офиса и го познава. Знаете ли къде се намира? Някой посещавал ли офиса? Индикирайте. И така, тези продукти са създадени на база различни учени от цял свят. Тук един от най-известните имена, доктор Алберт Зер, създателя, канадски учен, създателят на програмата за детоксикация Коловада, Сусумо Юхара. Обръщам внимание, че слайдовете леко се разместиха, като ги качих тук в сайта, така че някои думички са поизчезнали, на Сусумо не му се вижда Юхарата. Така, Сусумо Юхара е японски предприемач, който решава да пусне на пазара коралвата добавка Coral Mine, ексклюзивно за CoralCook. Той е първия и най-стар партньор на компанията и до ден днешен. Доктор Патрик Фланаган, създателят на микрохидрина, който е номиниран за Нобелова награда на база откритието, върху което прави микрохидрин, а той самия счита микрохидрин за най-голямото си постижение. Той е най-младия сътрудник на НАСА, бил е само 14 годишен, когато започва да работи за нас, има над 200 патента.
един от последните партньори, научни партньори на Коралкуп, кореца професор Сон Хебок, който създава фандетокса. Един прекрасен продукт за прочистване на черния дроб. Може би, ако ви е интересно, в някой следващ път ще обърне внимание специално на прочистването на черния дроб и тази тема. И така, защо някой би имал нужда от подобни продукти и подобна система за здраве? Аз лично попаднах в Коралкуп, както ви споделих, за да възстановя своето здраве. Аз го бях изгубила. Не можех да живея пълноценно, да се чувствам нормално, да работя нормално, без да пия хапчета всеки ден. Така че аз търсех отговор на въпроса как се оздравява от заболявания, които лекарите смятат за нелечими. Освен това, обаче, има още една причина в наши дни да имаме нужда от подобни природни продукти за защита и възстановяване. Причината да поддържаме своето здраве. Защо ни се налага да го поддържаме? Какво е това, което може да увреди? И всъщност на следващия слайд, като видите, може би ще трябва просто всички да замълчим, да помислим мъничко и сами да си дадем отговор на въпроса. Истината е, че света, в който живеем днес, няма нищо общо със света преди 50 години. Замърсяването на околната среда е така повсеместно, че то достига при нас не само чрез въздуха, който дишаме, а и чрез водата, чрез храната, чрез ежедневните ни контакти, при всички пътувания и за жалост атакува сериозно нашите тела и уврежда органите, системите и изобщо цялостното правилно функциониране на телата ни. Отделно, разбира се, и некачествената храна. За храната много можем да говорим, но ние отново ще отворим тази тема. В общи линии храната се дели на вредна, и тук тя е представена в пълния си блясък, и непълноценна. Храна, на която и липсва хранителна стойност. Тази не само няма хранителна стойност, а тя просто си също така трови нашите тела. Малко по-късно ще обърнем специално внимание на това, защо храната е непълноценна и как бихме могли да компенсираме това. И така, сега да се върнем на тези наши 4 стъпки и да им обърнем малко по-подробно внимание. Чувате ли ме добре, да попитам? Едно плюсче, едно да, всичко наред ли е, чуваме ли се? Слабо. Така, ще приближа микрофона, надявам се това да подобри звука. Ако имате някакви слушалки, може да ги сложите и да увеличите звука. Също така може да проверите звука на вашите компютри, да не е намален. Добре, чуваме се чудесно. И така, да започваме с нашите 4 стъпки, да ги разясним, за да имаме време след това за въпроси. И така, първата стъпка, това, от което се нуждаят нашите тела, за да се чувстват добре, за да могат да се възстановят и да могат да бъдат здрави, е достатъчно количество качествена вода. Така че първа стъпка е хидратация и както виждате на този слайд, ние до голяма степен приличаме на краставиците, ако си спомня онзи вид, че краставиците 99% вода, само че ние средностатистически, на средна възраст, сме около 70% вода. Всъщност може да обърнете внимание тук, че статистиката и от научните изследвания, една от причините за остаряването и един от показателите за състаряване на организма е именно дехидратирането и, да го кажем така, изсъхването на нашите тела. Пиете ли достатъчно вода? И колко е нормата? Ето тук сега ще ми помогнете, който знае. Колко е нормата? Лидия не пие достатъчно вода. Лиде, щом си признаваш, значи имаме голям напредък и ще започнеш да пиеш. Какво е количеството необходимото? 3% от нашето тегло, супер, малко по-да го поясним в някакъв грамаж, 2-3 литра, горе-долу, да. Всъщност, знаете ли как се определя точната дозировка? Светле, много ти благодаря. 30-40 мл на килограм тегло. Всъщност, количеството вода, което трябва да изпиваме на ден, зависи от това колко тежим в крайна сметка.
Ако една дама тежи около 50 кг, това значи, че минимум тя трябва да изпива литър и половина на ден, за да работи нейното тяло нормално. Минимум литър и половина, но ако имаме един мъж, който е 100 кг, литър и половина са много-много под неговия минимум. Неговия минимум е 3 литра. Добре, Светле, приближавам микрофона. Така че, на първо място, достатъчното количество вода. И след това ще си поговорим за нейното качество. Това, което ние можем да предложим на пазара и на нашите потребители, е една уникална добавка, която променя качествата на водата. Има много хубави компании, има много хубави продукти за здраве на пазара. Това, с което ние сме уникални, че имаме добавка за водата. Ето как изглежда. Тук я да видим дали виждате това пакетче, което плува в малкото вода, останала в моето шише. Това е едно сашенце Coral Mine, което се слага на литър и половина и променя качествата на водата. Дайте сега да видим кои са тия качества и защо е толкова важно да ги променим в някаква положителна посока. Първо ще обърнем внимание на повърхностното напрежение. Докато вие си четете това, което е на слайда, ако ви е интересно, аз ще ви разкажа как реално се вижда това. Например, ако сипем една чаша вода, една чаша ракия, кое ще се изпари първо? Ракията, естествено. А това не означава, че е по-полезна, при положение, че ще се изпари първа, но това означава, че течността е летлива и по-бързо се разпадат връзките между молекулите и по-бързо може да бъде усвоено. Затова се напиваме бързо, да речем. Бързо усещаме действието на спиртните напитки. И така, когато водата е с по-ниско повърхностно напрежение, тя много по-лесно влиза в клетките, много по-лесно ги уводнява. И най-добре да ви разкажа как може да го усетите реално това нещо върху вас. Когато пиете коралва вода в началото, когато започнете да пиете такава водичка, може да усетите следното. Изпивате една чаша вода, отивате до туалетна, все едно сте изпили 2 халби бира. Излиза много повече. Защото водата влиза директно в клетките, оводнява ги и тялото пуска задържаните резерви. Това, което чували сте хора, които задържат вода. Или лекар, да речем, ви е казал, задържате вода. Вероятно имате такива познати, а може би и някой от вас има такъв личен опит. Аз имам 2 приятелки тук от Бургас, които могат прекрасна история да разкажат и двете за това как именно това качество на водата им помогна за десетина дни, само седмица десетина дни, да свалят по няколко килограма и да спаднат отоците им. Отоците се натрупват тук около очите, глезени, пръсти, колена. Имам една позната от Русе, майка на моя приятелка, която само за 3-4 дни веднага констатира, че отоците около колената са изпаднали. Това е благодарение на именно това качество на водата, че тя реално влиза в клетките. Виждате, че шмяната вода не може да направи това нещо. Тя е с различен, нейният показател е различен от този, който е навътре клетъчната течност, както и голяма част от другите води, които пием. Едно от предимствата на нашата коралва вода – ниското повърхностно напрежение, благодарение на което тя може директно да влезе в клетките. Следващия показател, който е така със сложното заглавие окислително-редукционен потенциал, най-просто означава дали веществото е положително или отрицателно заредено. Ники пита какво означава Дина. Ники, след това ще може да потърсиш в Google. Е показателя, който измерва именно тази характеристика, т.е. стойността по този начин, или може междувременно някой да ти отговори на този въпрос. А пък аз ще продължа с следващите показатели, защото времето ни е ограничено, да можем да минем цялата информация. И така, ако едно вещество е положително заредено, в общи линии то действа като свободен радикал, ако е отрицателно заредено, то действа като антиоксидант, така че хубаво е водата, която пием, да бъде антиоксидант, да бъде отрицателно заредена. Виждали ли сте измерване на окислително-редукционния потенциал с ОВП метър? Напишете плюсчета или да, ако сте виждали такова измерване. Светлето пише да. При това измерване се вижда как
да речеме, мерим чешмяната вода, в по-голяма част от страната чешмяната вода е над 160 до плюс 500, във Варна съм измервала, в Троян плюс 300, а тук в Бургас около 200, в София 180, 160, 200, от различните тръбопроводи различно, но в общи линии водата в България, която е в водопроводната мрежа, е положително заредена, тя действа като свободен радикал, тя не дава енергия на вашите тела, отнема енергия от тях. И за жалост по-голяма част от минералните води. Аз съм мерила с ОВП метър, съм оцелила една единствена минерална вода, която беше отрицателно заредена, беше минус 10 или минус 15, беше преподобна стойна, но следващата будилка, която премерих преподобна стойна, вече беше положително заредена. Тоест, някаква случайност е било, че тази будилка беше такава. И знаете, когато сложим в една такава чаша едно пакетче Coral Mind, уреда веднага показва как стойността пада до минус 100, минус 150 в по-концентриран вид, а в такова шише от литър и половина, каквото е моето и ви показах, около минус 50, минус 60, което е прекрасна стойност, тази водичка ви дава енергия. Чували ли сте за структурираната вода, за Масаро Емото, за това, че водата има памет? Предполагам, голяма част от вас вече знаят това нещо. Чудесно. Ето тук един слайд, на който може да погледнете още веднъж как изглежда вода с правилна структура и такава без структура. В общи линии японският професор Масаро Емото доказва, че водата може да помни, че в нашите тела водата е с правилна структура, в здравите органи тя е с правилна структура, че много лесно се влияе от външна информация и променя структурата си, и всъщност това е един от показателите, които са важни за водата, за да може тя да се усвои пълноценно и да носи здраве на нашето тяло, а не да му вреди. Ако ви интересува тази тема, която според мен тепърва ще чуваме и ще четем много за различни научни открития в тази посока, за това как реално можем да прилагаме тези знания, защото Масаро Емото само отвори вратата към тази интересна и необятна тема. Тепърва това ще бъде и е обект на научни изследвания в различни точки на света. Това, което е важно за нас сега да кажем, че структурата на водата има значение за нашето здраве, че тя лесно се влияе от външна информация и хубаво да пазим тази структура. Коралвата вода, освен всичко останало, което прави с водата, връща и правилната и структура. Тук виждате замразена коралва вода, нейната снежинка. И така, следващия показател, всъщност последния и може би един от най-интересните, също точно така, Иване, при замразяване и размразяване се сваля старата информация от водата и се връща правилната и структура. Точно така. Един от начините да бъде направено това нещо по този начин. И така, pH-то на водата. Защо е така важно? Разгледайте тази кратка. Цвети, защо не чувам нищо? Цвети, не знам защо не чуваш, явно интернет връзката е слаба при теб. Останалите, чувате ли ме? Виждате ли ме? Чувате ли ме? По-важно е дали ме чувате. Окей. Може да напишете на Цвети да опита да рестартира. Благодаря. И така, pH-то на водата. Ако си спомняте от училище, най-вероятно си спомняте всичко, което е над неутралната среда 7 е алкално, всичко, което е под 7 е кисело. За нас е важно коя е здравословната среда за нашите тела. И ако погледнете тук, изследванията сочат, че нашите вътрешни течности са в слабо алкалната среда. 7,4 слюнка, 7,43 кръв, 7,5 лимфа и така нататък. Кисело е стомашния сок, защото той трябва да разгради храната. Също така урината, защото тя извежда отпадъците от нашите тела. И така, в норма нашата кръв е със стойност 7,43. И не знам дали знаете, но ако pH-то на кръвта ни падне към 7,
7, 6 и 9 изпадаме в кома, в така нареченото състояние ацидоза, което чисто и просто означава, че силно сме се вкиселили. И при 6 и 9 настъпва смърт. Тоест, виждате ли колко са тесни границите на живота? Изумително е това нещо. Още по-изумително е, че огромна част от храните, които приемаме и нещата, които причиняваме на телата си, допълнително ни вкиселяват. Вижте pH-то на Кока-Колата. 2,6. Нали знаете какво става, ако пуснете един ръждив пирон в кола? Изчиства се ръждата, ако го подържите малко по-дълго и пирона се изчиства и той престава да функционира. Имаше преди година някъде една прекрасна публикация във Фейсбук за какво всъщност трябва да се използва Кока-Колата за почистване на тоалетната. Най-правилното нещо. И така, запомнете, не е добре да пиете Кока-Кола. Както и останалите газирани напитки, всъщност pH-то и на фанти, и на бири, и на вина е кисело. А също така бяла захар, бяло брашно, месо, млечни продукти, те също са с кисела реакция. Голяма част от храните, които приемаме. Освен това, допълнително ни вкиселява стреса. Може би знаете, когато преживеете някакъв силен стрес, някакво събитие неприятно във вашия живот или силна оплаха или нещо такова и какво се случва. Почва да пада косата в следващите дни или някой зъб изгърми или се появяват болки насам-натам. Именно заради това, защото вътрешната среда се е вкиселила и организма търси начин как да компенсира това. Защото Кока-Колата е вредна, но колко от нас пият Кока-Кола? Аз лично не. Но е интересно при положение, че е толкова вредна, защо пием Кока-Кола, а пък не изпадаме в кома, нали така? Защото организма има своите механизми да се защити от всички тези вредни неща, които вкарваме вътре. И когато pH-то вътрешното се вкиселява и pH-то на кръвта се вкиселява, организма компенсира това нещо чрез алкалния резерв в нашите тела. А това са калция от костите, от косата, от зъбите, от мускулите. Обръщам ви внимание, че сърцето също е мускул. Затова в нашите дни толкова много случаи на тинейджери с сърдечни проблеми, с остеопороза и така нататък. Просто, когато пиете газирани напитки, прекалявате с киселите храни, буквално стопявате костното си вещество и увреждате цялото си тяло. И както пише Светлето, само че защитата е до време. Да, така е. Ако сега всичко е наред, ако системно продължаваме да увреждаме по този начин телата си, след години вече няма да имаме достатъчно резерв, за да поддържаме, да удържаме на всички вредности, които си причиняваме. И така, един от най-важните показатели на нашата коралова вода, че тя е алкална. Тя е защитата ни от всички вредни храни и напитки, които ползваме. Както казах, голяма част от нещата, които правим, вкиселяват нашите тела, затова е прекрасно, не искам да казвам задължително, но чудесно би било водата ни да е добре алкализирана, за да ни защитава от всичко това, което с което сме се вкиселили. И така, освен това, нашата коралова вода съдържа йонизиран калций. Другото, така нареченото генерично название на продуктите от корал, наричат ги също коралов калций. Така, тук тече някаква дискусия, няма да спирам, после ще изчета всички въпроси, ще ви отговоря, продължавам нататъка. Така че, освен всичко друго, което прави нашата вода, е да добави йонизиран калций, който помага да балансираме дефицита на калция и неговата правилна обмяна. И така, това беше първа стъпка, хидратация на тялото. Спомня ли си някой сега? Каква беше втора стъпка от това, което преди малко прегледахме? Кое е второто, което правим, за да сме здрави? Изчаквам ви мъничко. Първа крачка – хидратация. Коя е втора крачка? Помните ли преди малко, като разглеждахме от какво зависи нашето здраве?
Детоксикация. Благодаря на Стойна. И така, надявам се да не чувате телефона ми, който звъни в момента. Ще го оставя да се извъни. И така, детоксикация. Защо трябва да се чистим? На първо място, от онази картинка с Макдоналдс. Спомняте ли се? От всичките вредни храни. Едно време, преди да речеме 30-40 години, че може би малко по-малко, хората съвсем не са се хранили по начина, който се храним ние днес. А не стига, че прекаляваме с животинските продукти. Тук ако Константин, не знам дали Коце в момента е тук, но една любима негова статистика. Знаете ли, че по принцип по църковно календарче 200 дни в годината са пости? И всъщност всяка една световна култура, религия и традиция има дни на пости и на прочистване на тялото. Защото така живеем по-здравословно, по-дълго. И това е един начин да се пренесе във времето традицията, как да живеем по-здравословно, как да живеем по-дълго, как да поддържаме телата си, като ги изчистим за някакъв период от време, да спрем най-отровното, което вкарваме в телата си, а именно животинските продукти. И така, от какво се прочистваме? Първо, от най-натоварващите храни, които приемаме, и също така, от всички елементи в храните, които не са хранителни вещества, ами са химия, която ни уврежда. Както казахме, преди 20, 30, 40 години хората съвсем не са се хранили по този начин, по който се храним днес, плюс че са спазвали и пости, пък ние това почти не го правим. Какво има още в храните, освен че те самите са вредни? Всички тези етанабухватели, отцветители, подобрители и така нататък, химия, с която нашите тела трудно се справят. И както може да видите на тази интересна картинка, в норма към 40 годишна възраст всеки един от нас носи между 5 и 20 кг и токсини. Така, чувате ли ме в момента? За пореден път питам аз. Чувате ме? Добре. Така. Така че да изчистим всичко това от телата си е безспорно важно и необходимо. И вероятно всички тук ще се съгласят. Да, детоксикацията е нещо, което е добре да правим. Познавате ли различни методи на детоксикация? Можете ли да ми напишете някакви различни методи на детоксикация, които сте пробвали през годините? Ние тук още си говорихме по-надълго и на широко за един от най-разпространените методи за детоксикация, а именно постите. Какви други методи за детоксикация познавате? Спомняте ли си гладуване по Лидия Ковачева? Светлето директно пише Ковада. Гладуване по Лидия Ковачева, всевъзможни други гладувания, детоксикации с уреди, хидроколон терапия, гладолечение с чай, сокове и плодове, плодова диета и така нататък и така нататък. Всъщност добре е да се чистим. Въпросът е да намерим достатъчно ефективен начин и достатъчно безопасен и лесен начин. И аз веднага искам да ви разкажа за нашия начин за детоксикация, защото той е много по-ефикасен. Сауната, да, много по-ефикасен от голяма част от изброените неща и хиляди пъти по-безопасен. Например, гладолечението не е за всеки. Хидроколон терапията, освен че е скъпа и неприятна, не може да изчисти червата по същия начин. А голяма част от тези методи за детоксикация няма да засегнат паразитите, ако има вътре такива. Сауната е само повърхностно, ще изчисти нещата. И така, преди 30-на години доктор Алберт Зер започва да се занимава с темата как да създаде достъпна, ефективна и дълбока детоксикационна програма, която да е лесна за прилагане от масовия потребител. Това, което отличава коловадата, че тя може да бъде направена лесно от всеки един от нас, без да нарушава естествения му ритъм на живот, без да му се налага да ходи в някакви санаториуми за 2 седмици, 3 или месец, без да му се налага да си взима отпуска, да е налегло, да се чувства зле и така нататък. Представете ли си колко от нас могат да речеме да си позволят да правят гладуване? Не всеки, зависи от това в какво състояние е здравето. И така, един от най-известните ни
най-популярните ни продукти, програмата Коловада, прекрасна програма за детоксикация, лесно за прилагане, само 2 седмици. Тук на следващия слайд ще остава да постои просто изброени някои от резултатите, които може да постигне чрез тази програма. И специално ще обърна внимание на 2 неща. Че Коловада има антипаразитно действие, което е изключително важно. По данни на Световната здравна организация, около 90-95% от световното население е заразено с паразити, а статистиката тук за нашия район варира от 80-90%. Огромна част от нас. Някои имат симптоми, други нямат, а паразитите могат да причиняват най-различни здравословни проблеми, като започнем от акнето, което не може да се излекува с години, и стигнем до такива сериозни неща, като псориазис, виталиго, диабет и всевъзможни туморни образования могат да бъдат причинени от наличието на паразити вътре в тялото. Помните, едно време бабите са давали тиквени семки на децата. Във всяка една традиционна кухня има антипаразитни средства някакви. Кои са те? Например, черен пипер, чесън, лук, уасаби. И там, където е по-горещо времето, например в Азия и в Мексико, и храните могат бързо да се заразят и да се чесън, точно така, и да се разпространят паразитите, хората ядат много люто там. Знаете, мексиканската кухня, да речем. Това са природни начини да неутрализираме, да изгоним паразитите от телата. Едно от големите предимства, люти чушки, точно така, едно от големите предимства на Коловада, че има антипаразитно действие, като не убива паразитите, така че те да останат вътре в тялото и то те първа да трябва да се справя с разлагането и схвърлянето на тези биологични единици, а прави средата им некомфортна, така че те просто напускат. Отиват си, без да се връщат. И така, другото, на което искам да спра внимание по отношение на резултатите от Коловада, е това, че отключва имунната система и многократно повишава нейната ефикасност. Защо? Имунната система, голяма част от нея се намира в така наречените асоциирани лимфоидни тъкани, които са разположени в лигавицата, носоглътка, тук устата надолу, храносмилателния тракт и червата. В тънките черва, които има най-вътрешния слой, е именно един такъв слой, лимфоидна тъкан, която е нашата защита от това, което влиза вътре в телата. И ако червата ни са затъпкани с шлаки, както ако си спомняте преди 2 слайда на онази красива картинка с храносмилателния тракт, ако нашите черва са полепени отвътре с всички остатъци от храни, с които тялото не е могло да се справи, ние де-факто сме блокирали около 50% от имунната си система. И за това, знаете, във всички световни традиции, всяко едно лечение започва първо с детоксикация. Спираме да се храним, изхвърляме и правим някакви действия, за да почистим храносмилателния тракт. Това, което ние предлагаме на нашите приятели и познати, е програмата Коловада. Лесна, бърза, ефективна, само за 2 седмици. Страничен ефект, сваляте излишните килограми. Кой колкото има, тук пише от 3 килограма и повече. А моята сестра свали 7 при първата Коловада, баща ми свали 10. Аз свалих толкова 3 някъде. Нямах кой знае какво за сваляне. Така че, един от най-известните ни продукти. Ако имате въпроси, после с удоволствие ще им отговори. Ще се радвам, ако вие напишете своите собствени резултати при ползването на Коловада. Само от всички хора, които за първи път се запознават с тази информация, да прочитат реален резултат. Така че, докато аз ви разказвам, ако искате, може да споделите вашите собствени резултати. И така, след като сме напоили нашите тела и сме ги изчистили, трябва да дадем на клетките си храна. Що пък да даваме на клетките храна? Не може ли да дадем на стомаха? Всъщност ние се храним с какви ли не вкусни, апетитни неща, но всъщност нашите клетки имат нужда от определени хранителни вещества
И голяма част от храните, които ние приемаме, просто са бедни на тези хранителни вещества. Кои са тези хранителни вещества? Ето този набор от 28 аминокиселини, 7 от които незаменими, 15 минерала, 12 витамина, 7 групи ензими и 3 ненаситени мастни киселини. А тези неща изобщо ги няма в чипса, в кока-колата, в сникърсите и там каквито искате други лакомства си представете. Всичките така наречени празни калории, които приемаме. Вкусно, уха е прекрасно, добро на вкус за езика, но в него, от него нашите тела не могат да извлечат това, което им е нужно, за да могат да изградат клетките, за да могат да създадат ензими, хормони, да може телата да функционират нормално. Съвсем накратко ще се спра на някой, като пример, че например тези 7 незаменими аминокиселини. Незаменими означава, че нашето тяло не може да ги синтезира само. Те трябва да постъпват отвън с храната. А пък останалите 21 аминокиселини, тялото би могло да ги синтезира от материалите, които постъпват. Една от тези 7 незаменими аминокиселини е триптофана. Може да бихте чували това название триптофан. А пък ако не сте го чували, може би сте чували думичката серотонин, хормона на щастието. Хормона на щастието се синтезира от триптофан. И ако той не постъпва чрез храната в нашето тяло, няма как да се синтезира серотонина, а пък през нощта вместо серотонин се синтезира мелатонин, това, което помага за здравие и за добрия сън. А триптофана го има в доста малко храни. Боб, соя, свинско месо и още едно-две неща може сами да проверите в Google, като напишете триптофан и потърсите в кои храни се съдържа. Така че ако ние не си го набавяме, какво се случва? Нашата нервна система спира да работи нормално. Нашите реакции. Ставаме изнервени, избухливи, депресивни, не можем да спим добре. Чисто и просто, защото храните са бедни на хранителни вещества и ние не сме си набавили този триптофан. Това, което ние можем да предложим в случая, е една много интересна хранителна добавка, наречена грифония, монопродукт, създаден от билката грифония, която расте в Африка, и тя съдържа триптофан, растителен триптофан. Това е храна. Храна за вашите клетки, храна за мозъка. Не е транквилант, не е успокоително, а всъщност, когато набавите това вещество, наистина имате чувството, че сте приели някакви успокоителни и се чудите как така ви е толкова хубаво. А това е нормалното състояние. Именно така трябва да реагира нервната ви система. Със спокойствие и понякога път това не се случва, както казвам, защото липсват хранителни вещества. Това е пример само за една от тези аминокиселини. Ако ви е интересна тази тема, вие сами може да се задълбочите и да си потърсите. Това, което аз днес искам да ви разкажа, че за да сме здрави и да се чувстваме добре, е необходимо тези неща да постъпват с храната ни всеки ден. Нека да погледнем какво е положението с витамините и минералите. Една интересна табличка, която имам от няколко години, изследвания на една швейцарска и една немска лаборатория са поставени, за да се види. Всъщност от тази табличка личи как намалява хранителната стойност на плодовете и зеленчуците по отношение на минерали и витамини. Всички вие сте го усещали това нещо, когато купуваш ябълки от пазара, режеш ябълката, тя не пожълтява. Вътре в нея просто няма желязо. Или доматите и краставиците са пластмасови на вкус, нямат вкуса, който трябва да имат. Защото вашето тяло не разпознава там хранителните вещества, които търси. Няма нужда да коментираме по тая табличка, можем просто да погледнем някои от продуктите, например последното ягоди, витамин С, виждате 60 единици през 85-та, 13 единици през 86-та, през 2002-та 8 единици, т.е. за този период по отношение на витамин С, хранителната стойност на ягодите е спаднала с 87%. А сега сме 2015 година. Какво ли има в плодовете и зеленчуците?
Ники пише, доста от плодовете на пазара са с вкус на тиква. Да, най-вероятно са някаква генно модифицирана кръстоска с тиква, нали, знаете, и такива неща приемаме с храната. Та, с тези, за някои, предполагам, и шокиращи данни, в никакъв случай не искам да ви кажа, че трябва да се храните с хранителни добавки основно, и да пиете някакви таблети и капсули вместо салата и плодове, но просто обръщаме внимание на това. Вие сами знаете къде страда вашата диета или къде имате проблем със здравето. И ако го осъзнавате това нещо, добавете това, което липсва според вас. Може би е магнези, може би е калци, може би просто не обичате и не ядете плодове. Набавете това, което ви липсва с хранителни добавки. Те за това са създадени, за да допълнят към храната това, което липсва в нея. Тялото ще ви се отблагодари. Всъщност, вероятно голяма част от вас са виждали подобни статистики, че в наши дни, за да си набавим всичко нужно, за да сме здрави, около 50 кг на ден храна трябва да изяждаме. Ясно е, че това не е възможно и няма как да стане. Това, което можем да направим, е просто благодарение на научните открития и новите технологии да вземем от природата в концентриран вид това, което ни е нужно. Калци, витамин С, магнези и така нататък в таблетка и да добавим към диетата това, което ни липсва. И така, четвърта стъпка пише защита. И всъщност картинката е достатъчно ясна от какво трябва да се защитаваме от свободните радикали. Кои са тези, които ни защитават от свободните радикали? Антиоксидантите. Така, да, се опитвам и чата да следа, което не е лесно, след това ще прегледам. След като сме напоили нашите тела, изчистили сме ги, нахранили сме ги с качествена храна от природата, с всички нужни хранителни вещества, за да работят нашите органи нормално, остава да защитим нашите клетки, да защитим телата, за да запазим това здраво и хубаво състояние. Имаме няколко прекрасни антиоксиданта в Корал Клуб. Микрохидрин, ако си спомняте в началото, ви споменах за един доктор Патрик Фланаган, който е номиниран за Нобелова награда, сътрудник на НАСА. Това е човекът, който създава микрохидрин. Това, което го отличава от останалите антиоксиданти, че той е създаден на базата на водорода, най-малката частица, и една капсула микрохидрин е хилядократно по-ефективна от всякакъв друг антиоксидант, защото свободните електрони неутрализират много по-голям брой свободни радикали. И освен това, микрохидрина се разпада след това на хранителни вещества за клетката, а не се превръща в по-слаб свободен радикал, както се случва с повечето антиоксиданти. H500 е по-нова и подобрена версия на микрохидрина с по-голяма антиоксидантна мощ. И сега тук, ако Крис е в чата, не знам дали е успяла да влезе, тя може да допълни, че всъщност една капсула H500 се равнява на 10 000 чаши прясно изцеден сок от моркови по антиоксидантна мощ. Не по съдържание на витамини и минерали, а по антиоксидантна мощ. Една капсула H500 се равнява на 10 000 чаши прясно изцеден сок от моркови. Всъщност по-интересно е как реално го ползваме това нещо. И аз трябва да ви кажа, че за мен това е един от най-универсалните продукти, с които разполагаме. Аз го ползвам буквално за всякакъв вид неразположения. По 1-2 капсули на ден профилактично, за енергия, за събуждане сутрин. Аз не пия кафе, аз пия една капсула H500 с чаша вода. А също така, настинки, грипове, натравяния, включително алкохолни натравяния, всякакви кризи, да речем бъбречни кризи и така нататък. Просто малко по-голямо количество, разтворено в топла вода. Не една-две капсули, да речем ще сложите 4 капсули.
А след един час ще повторите, ако има нужда. Добър вечер, Андрей. Добър вечер и на теб. Така че за мен това е един от най-универсалните продукти, с които разполагам. Аз винаги в къщи имам H500 и съм сигурна, че всеки един от вас, който е член на Корал Клуб от по-отдавна, може да разкаже повече от една история за това как този продукт е помогнал на него или на негови близки. Тодор Христов и Ели Терзиева имат една много интересна история с една възрастна дама, която тръгнала да припада при един поход в планината и как само с една капсула, сложили и пуснали една капсула в шишенцето и от половин литър и за 10-15 минути дамата се освежила, подобрила цвета на лицето и продължила с похода. Макар че била много отчаяна и мислила, че вече ще си отива именно на този поход. Та, при толкова много антиоксиданти няма ли опасност от предозиране? Както казах, антиоксидантите микрохидрин H500 се разпадат на хранителни вещества. Тялото приема това, което му е нужно. Предозирането е все едно да преядеш с салата. Няма опасност да си навредиш. Има, разбира се, сред нашите продукти такива, които се пият в определени дозировки. Такива билкови продукти, които са лечебни. Но това, за което говорим тук, е храна за клетките. Няма как да предозирате с него. Имаме един интересен случай. Един от така по-старите кораловци, известен лидер в компанията, заспорил с някаква лекарка за това може ли да си пие по-голямо количество от антиоксиданта. Човек решил, че просто трябва да ѝ покаже. Отворил една опаковка H500 и изпил половината. Естествено, нищо му няма. Вероятно, голяма част от този H500 след това отишъл в тоалетната, но няма опасност да предозирате. И всъщност всеки един от вас може да усети каква е неговата дозировка, за да се чувства добре. Сега в жегите виждам тук, пия по 4-5 капсули, наведнъж няма проблем. Да, аз също пия 4-5-6 понякога. Преди време, когато все още се занимавах, по професия съм филмов преводач, забравих да кажа това нещо в началото. И преди година-две, докато все още се занимавах с филмови преводи, ми се е случило редовно да усъмвам, като гоня някой срок и на другия ден трябва да съм си предала превода. И аз всъщност правих точно това, което пише Антон. Когато стане там 3-4 и вече почне да ме заваля съня, изпивам 4-5-6, имам енергия за до сутринта да си свърша работата. Така че, както ви казах, за мен това е един от най-универсалните ни продукти и приложенията са му безкрайни. Включително е абсолютно показан при бремени, при кармачки и новородени. Също може да се използва. И е абсолютно безвреден. И така, докато сме на вълна защита, нека се защитим и от електромагнитните лъчения, които са навсякъде около нас в наши дни. Телевизори, компютри, мобилни телефони. Предполагам, че голяма част от вас, които са вече членове на Коралко, познават лепенките неутрони. Обръщам внимание на тях още веднъж, защото те отново са на промоция, тоя месеци са на прекрасна цена, така че ако това ви интересува, обърнете се към хората, които са ви поканили днес, за да получите повече информация. И още една нова серия продукти за защита, която имаме съвсем отскоро. Серията почистващи екологични препарати, напълно безвредни, подходящи, ако вкъщи имате хора с алергии или деца, или просто за да живеете здравословно и да не си навреждате с битовата химия, която ползваме. Огромна тема, може би някой път трябва да направим и нея на вебинар, за това какво правят праховете за пране, почистващите препарати, верото за миене на съдове, как полепва и остава. Всъщност един кратък пример тук на тази тема. Верото, с което мием съдовете, 10 пъти трябва да изплакнете чинията, за да махнете изцяло верото, което е по нея. Там фея лише, пур лише, каквото и да е.
просто остава и не се изплаква достатъчно добре от съдовете. Това си е научно доказано, така че ние на година приемаме с недоизмитите съдове около четвърт литър от това нещо ли, Веро, нещо такова беше статистиката. Ако ви е интересно, ще проверя за следващ път, но това е един от всекидневните агресори срещу нашето здраве, химията, с която имаме вкъщи. Почистващи препарати, прах за пране най-вече. И така, сега искам да ви покажа едни снимки преди и след на мои приятели, които са съгласни техните снимки да бъдат използвани, за да видим резултатите от ползването на продуктите, защото всичко това е прекрасна информация до този момент, но реално какво правят тези продукти. И още веднъж ви подканвам, ако искате да споделите своите резултати от ползването на продуктите, напишете с един ред. Да речеме, свалили сте еди какви си килограми или отървали сте се от еди какви си симптоми, главоболия, запек, болки в ставите и всякакви такива широко разпространени неудобства, които голяма част от хората изпитват в наши дни. Ако искате, споделете. Това са снимките на моята приятелка Ели Терезиева. Ели, благодаря ти още веднъж, че ни предоставяш възможност да ползваме. Ели имала упорито акне с години, мисля, че 13 или 20 години. Казваше, може би, ако е тук, тя ще допълни. Мисля, че 20 години беше, пък една моя позната, друга, тя се оплакваше от 13 години. Сега вече направи коловади и нещата се оправиха. Обикновено, когато 20 години, точно много ти благодаря. Обикновено, когато има такъв упорит кожен проблем, причината просто е гъбички и паразити, агресор отвътре. Не трябва да се третира кожата отвън, трябва да се изчисти тялото отвътре. Резултата, който виждате, Иване, благодаря ти за коментара, резултата, който виждате, е постигнат с една коловада. Тя казва, след като минали двете седмици, даже още на първата седмица, нови пъпки са спрели да излизат, след това просто е трябвало да завехнат и да се доизчистят белезите от старите. Втората снимка съм я правила аз. Може би някъде 6-7 месеца след първата коловада на Ели, да е жива и здрава. И така, следващия резултат на нашия приятел Константин Тенев. Това е... Няма нужда от коментар. Първата снимка е правена миналата година, края на лятото. Следващата снимка е от тази пролет. Като всъщност резултата беше такъв... Той е до мен. Чудесно, Коце, благодаря ти и за твоите снимки. Да, Андрей може да види наживо. Да, Андрей, познаваш ли Коце отдавна? Познаваш ли го преди да направи коловада? Всъщност това е резултата от една коловада и програма след това с коралва водичка, H500 всеки ден. Това, което просто е нужно на тялото, за да работи нормално. Да, чудесно. И така, общо колко килограма бяха? 17 килограма ли бяха? Или 20? Мисля, че 20 бяха при Коце. Чудесно. 25 килограма. Благодаря. И така. Така се отблагодарява тялото ни, когато започнем да живеем здравословно и се грижим за него. Причината за теглото. Нормален в кавички начин на живот. Мисля, че Коце ще се съгласи, че това е била причината за хапване, пиване, малко движение, много работа. Включително в последните месеци преди да се ядене и пиене, да. Последните месеци преди да попадне на информацията за Корал Клуб, започна да страда и от високо кръвно. Няма и помен. А яде. Сега яде. Просто внимава какво яде, смисъл такъв не по-здравословна диета. Ама честно ти кажа, Иване, познавам го Коце. Яде си и си пие. Всъщност той, ако той беше сега тук, щеше да каже така, че той ползва продуктите на Корал Клуб, за да може да живее, да се радва на живота и същевременно да не си вреди и да е здрав. Андрей може да напише.
тъга, налични, добре. И така, да преминем към обобщаване на днешната информация и след това, ако искате, ще отговоря и на вашите въпроси, тъй като виждам, че стана 9 часа. Код се отговаря и на въпроси, защото вече си там. Какво ядеш сега и какво не ядеш? И така, всъщност учените са доказали, че след 2-3 прочиствания много от хроничните заболявания изчезват. Тоест, 2-3 коловади с здравословно хранене между тях, коралова водичка, храна за клетките, 70% от хроничните заболявания просто изчезват. Телата ни полека-лека се подновяват със здрави клетки. Не знам дали знаете тази интересна информация, но нашите тела се подновяват изцяло за 7 години. Толкова е нужно да се подновят клетките на костите, да речем. Но за 2-3 години телата ни почти изцяло се подновяват. Например, черния дроб е един от органите, които регенерира най-бавно, 2 години са му нужни. 6 месеца са нужни на клетките на кръвта. И ако ние почистим телата, напоим ги с качествена вода, дадем им хранителни вещества, които са им нужни, за да могат органите да изградат здрави клетки, ние след 2-3 години можем да имаме едно чисто ново здраво тяло. Знам, че част от вас могат да разкажат истории за това как те са подновили телата си. Ако искате, напишете го това нещо, разкажете на своите, на своите приятели или просто след като приключим. Много резултати има, разбира се, от ползването на нашите продукти. Аз вчера се запознах с един възрастен господин, изключително приятен, на 80 години. Бяхме една групичка хора, които никога не са ползвали продуктите на Коралкуп. Имаха въпроси към продуктите, искаха да започнат да ползват. И този възрастен господин с дъщеря си. И когато го попитаха него, а той ползва продуктите, неговата дъщеря му взима, той ползва продуктите, попитаха го дали е доволен от продуктите на Коралкуп. И той каза, откакто ги ползвам тези неща, се чувствам много по-здрав, отколкото бях на 70, т.е. преди 10 години. Той сега е на 80. Изглежда чудесно. И така, с какво да започнем? Може би това е интересният въпрос сега на фона на всичко, което... Така, добре, вие си говорите в чата. На фона на всичко хубаво, което разказахме, дайте да обобщим информацията и да дадем насоки. С какво да започнем? Ако ви е интересна програмата, темата за изчистването, искате да почистите вашите тела, може да започнете с тази програма Coral Detox. Леко изчистване. Водичка, тук метафората с пералнята е прекрасна. Водата, ензимите, които ускоряват изчистването и ще се погрижат за масно разтворимите ензими, лецитина също, енергия от H500. Ако пък ви е по-интересна темата за здравословното хранене и как тялото ви да си набавя всичко, което му е нужно всеки ден, ето този прекрасен пакет, който е от началото на юли на пазара или юни, месец-два, съвсем отскоро, в който в една кутия получавате на много по-добра цена и водичка за един месец Coral Mind, H500, който ще ви стигне за 2 месеца, защита универсална, ако пиете по едно, ще ви стигне за 2 месеца, омега-360 и тези витамини Ultimate, които съдържат огромен набор витамини и минерали. Просто съдържанието им е нещо такова в каталога. Като почнете от всичките група Б, магнезии с акцент именно заради групата Б и магнезия с акцент на превенция на стреса. Тоест този комплекс е хубав за всички, които живеят интензивен, напрегнат начин на живота, то кой ли не живее по този начин в наши дни. И така, ето тук на този слайд се опитахме да обобщим за вас кои са първите стъпки. Фокусирайте се върху това, да започнете с коралвата водичка, да дадете, да защитите от свободните радикали с H500. След това на второ място може да включите лецитин или омега-360, които подхранват нервната система, чистят черния дроб, жлъчката, масно разтворимите токсини, омега-360 прочиства съдовете.
и асимилатор или алтимейт, зависи дали предпочитате да засилите процеса на изчистване с асимилатор или искате да подхраните телата с витаминния комплекс алтимейт. Просто планирайте кога да направите коловада. Коловада не е подходяща за диабетици на инсулин, за деца под 14 годишна възраст, за бременни кармачки, за хора с остра дихателна, бъбречна или сърдечна недостатъчност. За всеки друг това е прекрасна програма за изчистване, за поддържане на здравето. Прави се два пъти в годината. Ако имате някакъв сериозен здравословен проблем или искате по-бързо да свалите излишни килограми, които са много, можете да я правите и по-често. Можете да правите коловада и всеки сезон, 4 пъти в годината. И така, за довиждане ще ви покажа една снимка от на нашата българска група от конференцията в Египет тази година. Защото освен тези прекрасни продукти, нашата компания предлага възможност и на всеки, който харесва продуктите, да стане част от нашето общество. Нашата компания не използва реклама, за да разпространява информация за своите продукти, а вместо да дава пари за реклама, тя дава бонуси на нас за това, че ние разпространяваме информация за продукти, които познаваме, ползваме и харесваме. Така че всъщност Коралко за вас може да бъде и източник на допълнителен доход. Или както аз съм избрала, може да бъде ваш основен доход и да развивате свой бизнес по този начин. Ето още няколко снимки от нашите срещи на живо в Русе, в Варна включително, от преди седмица, когато бяхме в Радио Варна, около 50-60 човека се събрахме, снимки от Бургас. Надявам се скоро да мога да ви покажа и снимки от други места. Например, групата в София още не са направили снимка на някоя такава сбирка, но тук е, например, Стойна. И подсещам, че следващия път, когато имате голяма градска презентация, може да направите няколко снимки, за да се познаваме и да се знаем. Да знаем в кои градове какво се случва, да можем да си помагаме взаимно. Тук ще използвам случая да ви поканя. Идната седмица ще бъда в Разлог. Ако имате познати там, може да ги изпратите в читалището. На 28-ми, във вторник, в 6:30, ще разказваме концепция на здравето в Разлог. Така че ако имате познати там, насочете ги към мен, кажете, нека да кажат кой ги изпраща. Също така на 5 август ни предстои да се съберем на голяма градска презентация тук в Бургас, в нова зала, в Флората. Допълнителна информация по този въпрос ще получите в следващите дни. И както знаете, и в други градове се събираме, програмата я получавате или от мен, или от централния офис. За всички, които за първи път слушаха информация за продуктите на Корал Клуб и за принципите и подхода на здравето, които ние прилагаме и популяризираме, повече информация може да получите на тези сайтове, двата официални сайта, втория онлайн магазина, там има повече информация за продуктите. А в нашата група Приятели на Корал Клуб във Facebook, намерете ни, за да общуваме по-лесно. И както каза моя приятел Коце, там може да намерите повече информация, но най-много информация може да намерите от хората, които са ви поканили днес да чуете този вебинар. Така че ако цялата тази информация ви е интересна, ако имате въпроси, ако искате да научите повече или да ползвате и да пробвате някои от продуктите, свържете се с хората, които днес са ви поканили, за да ви помогнат да си направите вашето номерче в Корал Клуб, да може да станете член и вие, да ползвате по-ниски цени, да станете част от нашето общество. Много ви благодаря, че бяхме заедно, че отделихте час и 10 минути в тази гореща лятна вечер, за да чуете тази информация. Надявам се да се виждаме отново. Не мога да ви кажа кога точно ще бъде следващ подобен вебинар, но със сигурност ще разберете. Просто все още не сме планирали. И така, сега, ако имате въпросчета, пишете.
Аз ще изключа видеото, но ще оставя чата включен, така че да можем да пообщуваме още малко, да отговоря на вашите въпроси. И още веднъж ви казвам, обърнете се към хората, които днес са ви поканили. Оттам може да научите най-много информация, оттам може да получите. Благодаря ви, хубава вечер на вас. Приятна почивка на всички, които са отпуска. И до скоро!